При наличие на над 30% отсъстващи от учебни занятия, регионалният инспекторат по образование прави предложение до министъра на образованието за обявяване на грип на вакансия. Решението може да бъде взето и само за едно училище. От инспектората са изпратили писма до всички директори на учебни заведения за строк пропускателен контрол и недопускане на болни ученици или преподаватели в клас, за да се предотврати разпространението на грипа в област Стара Загора.